Въженци, здравейте хора! Сега ще снимаме. Ще търсим нещо с моя приятел в парка. Ели, какво ще търсим? Къде да знам? Ара, видим какво има. Ара, да търсим. Нещо да търсиме съкровище. Ара, видим какво е това там. Вижте някакво момиченце. Абе, какви са тях разстават? Какво е това еди? А това е пун. What the fuck? А ти какво правиш? Хрупкаш. Ара, брат, искам и аз съм тя ластица. Само ти кажа. Виж там малко. Брат, представяш ли си, се качвам на тия ластици и изпръсквам. И снимаш? Да. Не знам, ама нямам и. Ама тя ластици. Ластици са от декатона. Да, знам. Това като люлка. Брат, представяш ли си? Сега се фащам на една ръка и ще я чупа. Аз ще я щупа, да е. Да. Ара, кой ме на могилата? Що? Ара. Няма ли да тренираме, или? Няма ли да тренираме? Ама къде остава телефона? Сега го видим въпрос. Къде остава? Ще остава. Ето тук, аз ще правя коренни преси. Или ти? Аре, първо ти пъсваш. Защо аз? Нали ти ще тренираш. Ама трябва да го дигнем, чакай. Не го. Що бе? Аз там ще се набирам. Не можеш да се набереш. Да бе, не можеш. Не мога да се набирам. Аре, да видим. Аре, го видим етката дали може да се набира. Аре, да видим. Не на това, бе, тапак. Нали казвам на тия. Аре, да видим. Какво ще правиш? Ти тук? Не може да се набереш горе. Си щупиш ръката, аре стига. Искам да направиш няколко такова. Как беше, бе? Баси майката, бро. Баси. Не, това брат овчет. Брат. Ти му... Чакай. Майка ти. Не мога да скача с телефона. А ти... Виж бе! Ти можеш и от тука! Ама ти гуми... Не мога. Да, така. Аре да избягам от родителите ни. Какво ще кажеш? Те чон, бе! Аз малко съм гук, бе. Какво викаш? Защо? Защото ти си... Какво настъпих? Едно ли? Няма вид. Аре да щупиме тази бутилка. Майко! Кърлежите, бе, пипай. Това не е кърлеж, бе. Има кърлеж. Да, помените. Да, смотани кърлежи. Я виж! Никога не съм го виждал, тази лепенка е тук. Ти виждал ли си? Тук е за 13 годишни май. Моля! Ние сме на 8, бе. С колко гни сме подруки? С 4, май. Не, с 5. С 5 години сме по-бе. С 6, бе. С 5, бе. Ако мога да смяташ. От 5 махаш 2. Виж! Не мога! Искаш ли да ти сложа една трета гума? Ето, Пайс! Знаеш колко цапат? Колко? Не цапат изобщо. Не цапат те. Аре, кача се. 3 гуми. Сложа. Б, да се, Б. Аре, давай. Мечка. Аре, бе.
Какво бе, ти никой не мога да се набереш? Не мога ли? Или е на това? Това вече ще ти трябват па думите. Не бе, без гуми. Да бе. Аз как? С гуми ли се качи? Не бе. Брат. Заедно смотано нещо ли? Майка ти. Знаеш какво забравих? Пистолета. Да гърмиме. Аз не че знам къде е, да. Чай, това там? Аре, видим какво има там. Да, брат, нищо. Разбира се. Иди! Ела. Искаш ли да атакуваме малките? Да ги пипаме и да се правим, че не сме ги пипнали. Аре, чакай. Ще пипна. Не мога, защото родителите идват. Държа се на една ръка. Да, Тук не може. Да, всеки го може. Какво правиш? Нищо. Ама ти така не се тренирала, брат. Така не се тренирала. Така не се тренира. Още едно. Не дяра се мама. Че съм 15 години. Представяш ли? Да са малки, ама да са на 15. Представяш ли? Една гума е достатъчно. Да, ръчичка. Юпи! Била си смутаната. Чакай. Пази се. Сега да се жити. Айде, си ходим. Ние снимаме, ако знаеш. Ние сме ютубъри. Мани има. Вие само ми дразните! Кой те дразни тебе? Йобе. Да бе, да. Ще оставим. А колко гуми са тук, само попитам? 1, 2, 3. Колко са? Само 3 гуми. За вас. Малките. Една гума е моя. Мама си я спука, така че... Че гумите, те са на майка му, ако знаете. Така че, не са ваши. Не знаем, обаче този случай не е важен. Пази се! Да, махай. Нищо. Вие защо го махай? Само не го докосвай. Ти мене не мога да се докосваш. Не можеш и мене. Падна на дупа, нищо. Вие на колко гренки сте? Аз съм на 4 години. Половина. Престанете да изсъснете! Беги, страста! Беги, момче! Баси е малката! Баси! Бързо, иди! Бързо, момче! Бързо! Баси! Бързо! Баси! Ги там! Баси, малките! Мале! Тя нещо не се отговаряха, бе. Това ще оцеля. Това е много голямо. Аре, пак да ходим. Това тротинетка ли е там? Това. Аре! Имаш ли
звъни на Иван. То с тротинетката. Електрическата, бе. Да ги дразним и да пеем. Това е на училище. Как е на училище, бе? Балик, бе. Как не бе? Не знам дали ще вдигне и дали ще го пусне. Много пуст. Да избавяме поне с тротинетката. Аре, звънкай му. Няма показваме номера. Ма не сбягахме. Да. Мама не ми се разправя. Мило, искаш ли пиле? Не искам пиле. Баш пиле, не. Аз имам други неща. Изключваме. Сключвам. Аре, звъни ме на страшни номера. Какво звъни? Аз съм звънил. Чакай. Влиза малко. До 1000 абоната ще звъниме в изоставена сграда на всякакви номера. Нали, Еди? Ама с приятелите на Еди. Бегай с 300! Гони ли? Чакай. Да, тя малките ни гонят. Казвам на родителите. Дай. Не ми гоним. Не бе. Аз защо това горе ти камерата. Чакай бе. Иди. Моля. Тя ни подгониха. Гости, малко сте. Не мога да разбера, че ни гонят малките. Еба си малките. Давай, еба си. Еба си мотора, брат. 300 моториста плюс 2, 32. Не, то от малките са. То е Кросов. Дали е Кросов? Кросов. Чакай. Това не видят. Ела малко по-натук. Почвам бегамата. Ето ги, ела малко натук. Почвам бегамата. И почвам, не са не видяли. Аре, от тук ще минем. Та бялата ни го. Бегай от бяла! Бегай от така! Не го мръста. Баси малките! Баси малките. Еди, къде си бе? Абе, тук си бе. Его е тихото. Аре, покажи се бе, ето го. Аре, пак. Не мога бе. Не мога бе, брат. Не мога. Хората малко ще спреме видеото и пак ще го пуснем.